Sada će vam se obratiti šef stručnog štaba ekipe Beroje iz Stare Zagore, Vajlor Jordanov, i prevodilac Vanja Džeferović, koji će nam isto izneti svoje impresije za večerašnji meč. Izvolite. Pričljajte se, Maček. Както казах вчера на пресконференцията, искахме да излезем максимално мотивирани. Као што реков јуче на пресконференција, хтио е да екипа изаѓе потпуно мотивирана, скроз мотивирана. С цялото уважение към отбора на Радник. С респект, имали сме респект за Радник, за екипа Радника. Но нашиот отбор е много по-класен од техния. Но наша екипа е пуно квалитетни од екипа Радник. Радвам се, че успяхме да победиме. Радио го тоа што победили. Искам да благодарам на всички привржници. Желим захвалите сим навијачима нашим кои се дошли овде. На всички играчи. Сим играчима. След случајот се вчера през ноќта. Након оно што се догодило синоќ највече пред нашиот хотел. След тази тешка ноќ која ту прекаракме во хотела. Након те тешки вечери кои смо провели во нашиот хотел. Искам да изразам едно огромно благодарја на всички играчи, на всички фенове. Всички бехме като едно цяло. Желим захвалите сим навијачима, цело екипи, цялом стожеру, ја сме били као прави колектив. И доказахме на терена, че сме по-добри отбор. И доказали сме на терена да сме квалитетни екип. Питање? Според вас, нощната ситуация отразили се на терена по някакъв начин и как ще коментирате всичко, което се случи с нощта? Ами, това, което се случи с нощи, беше много неприятно. Не може да се случат такива неща в 21 век. Наистина, може би се отразило на някои от играчите, но те показаха характер, за което им благодариме. Всички знаете, които бяха там, че ние цяла нощ тренерското ръководство не е спало, за да може днеска да излеземе, да успокоим играчите, да излеземе така, че да бъдем максимално концентрирани от първата до последната минута и да победиме. Все пак тази победа е за всички привърженици на Берое в цялата страна. Тази победа също е и за цяла България, защото ние представляваме България. Да преводим? Може. Значи питање е било дали е оно што се годило синоч утицало на играчи. Он е рекол да мало е, али они се успели с разговорем с играчима мотивирати за ову утакмицу и та победа дана што се победили не е само за Стару Загору и за Боровиќ, за цело Бугарско. Тоа е прилики тоа даш. Обрешна се информација во тоа што се сидаш да годи, однако ли информација што се прајате со Сакпер? Имаме ли информација како се е случило с нещи? За съжаление, аз бях на мястото, когато всичко се случи. Он е бил тамо като то се догодило, бил том кафичу до... Нашите привърженици със сигурност не са провокирали привържениците на... Не знам дали са на Борец или на Радник. Значи наши навиачи не са провоцирали те люди кои са дошли. Садо не знае са то навиачи Радника, Борец или нека друга група люди. Просто бяха настроено, как да се изразя, максимално... агресивно към всички привърженици на Берое, които с нищо, повтарам, не са провокирали привържениците просто от засада, като някои мишки. Били се скроз агресивни, без икаквог разлога према наши навиачи, кои седели тамо, пили, нису радили никакав неред и понашали су се тако мало... То е то. Нечем сати. Ко мишеви, ето тоа. Може би се върнем на матча, тъкрене ли бе ключовата дума днес и така вие как чувствахте матча, бяхте ли убедени, че ще бъде още вчера? Мисля, че целият отбор беше убеден, че продължиме напред. По простата причина, че всички играчи знаеха цената на този матч. Благодаря още един път, да не се повтарам, наистина бяха великолепни всички играчи. И последно, може би, само седна цел следващата двойка в Европа, срещу Вики Елзинки. Как планувате във времето подготовката за матча, ще се справите ли с това?
Ами още утре, след като се приберем в България, започваме да разузнаваме отбора на Хелзинки и естествено първо трябва да се възстановят играчите, защото наистина беше много тежка битката днеска. Но започваме още от утре да подготвяме следващия матч. Само един последен въпрос, свързан с Атанас Ахиров и Кохей Като. Да очакваме ли следващата седмица някой да бъде в групата за двобоя с ФИК? Ами трябва първо да видим Наско дали ще се възстанови и тренерското ръководство ще прецени кой от двамата, защото доколкото знам имаме само право на един, на една смяна и ще прецениме нали, какво е състоянието на Наско и на Като, за да видим на кой ще картотекираме. Само ще допълня, че всъщност може да пуснем всички нови футболисти вече, така че да, може да, ние имаме сега 19 футболисти, може 25 да караме в, да ги регистрираме. Ето, така че може да... Това не ви отговори, аз понеже не съм точно запознат с тези неща. Ще мога да участвам в матча, ако тренерско ръководство прецени това. Благодарим. Благодаря.